условия за играта на смилане. Кои бяха форинър? Форинър има да си пеят, хората си свършили тяхната, когато трябва и както трябва. Англичани, които са сформирали група в Съединените щати, Ню Йорк, Биг Джонс, с почти неизвестния вокалист Лоу Грам. Естествено, Лоу Грам към днешно време малко задминава самия Ник Джонс с известност, но това няма значение. Докъде докараха шопите? Живков е застанал накриво. Заспал накриво една вечер. Или Милко Балев. Може Пенчо Кубанински, няма значение. И на сутринта преименуване. Ще преименуваме турски. Чакайте, господа.